И здравейте хора, аз съм Dan XP и в днешното видео ще ви разкажа историята на God of War. И то не кой God of War, а 4, където е създаден през 2018. Нарочно избрах тази версия, понеже в другите, поне аз както разбрах, нали знаете как е от тези старите игри, където са, бих казал, 2D, дори тези там не бяха много 2D, но пак, нали, ме разбирате, ако сте ги виждали. Така че ще ви разкажа за тази, която може би е и най-яката, предполагам. Така че да, хората казват, че е била най-яката, пък и аз най-много видеа на нея съм виждал, така че предполагам, че е тя. И нека направо да започваме. Така, играта е създадена от Santa Monica Studio през 20 април 2018 година, като първо излиза на PlayStation 4, по-късно е издадена и за Windows през чак 2022, което е доста време. Но ето, тази игра не е като почти всички други първо да излизат на PC, така че да, за което е малко странно, но добре. God of War е екшън приключенска видеоигра, която служи като духовен рестарт на известната поредица. Като тя се развива в древна Гърция и се вдъхновява от гръцката митология. Главните герои са Кратос, този големия там бившия бог на войната от гръцката митология. Това е главният герой. Сега е по-възрастен, по-здържан и живее в скандинавските земи. Атрей, синът на Кратос, е това малкия хищник. Интелигентно, чувствително момче, което бързо расте и се учи. Фрея, важна фигура в скандинавската митология, богиня, която помага на Кратос и Атрей. Балдур, главният антагонист, син на Фрея, който ги преследва през цялата история. Мимимир, не ме питайте за имената, най-умната глава в света, техен съюзник, който предоставя знания и хумор. И Броки и Синдри, братя джуджета, ковачи, които помагат с подобрения на оръжията. За какво става дума? Историята започва с това, че Кратос и Атрей се опитват да изпълнят последната воля на съпругата или майката Фей, като разпръснат праха и от най-високия връх в двата свята. 9 свята, извинявам се. По пътя те се сблъскват с различни богове, чудовища и същества от скандинавската митология. Кратос се опитва да се скрие истината за своето божествено минало, докато Атрей открива собствената си всъщност и съдба. Като имаме някои игрални механики, нали, камерата е forward the shoulder перспектива, за разлика от старите игри. Е точно това, където ви говоря. Основното оръжие е Leviathan X, което между другото го имаме и в Fortnite като кирка и е много яка, но вече май няма никога да се върне. Не знам, но то върнаха Renegade Raider. Ако искате, мога да направи за Fortnite. Като се появява Blades of Chaos, класическо оръжие на Кратос, и Атрей помага в битки с лъки специални умения. Като играта е игра на годината от The Game Awards. Какво мога да ви кажа за играта? Понеже аз не съм я играл, но поне това, което виждам, изглежда, че е забавна, добри графики. Също историята не е лоша, на мен ми харесва, пък и героите са яки. Това мога да кажа за играта, така от моите виждания. Също може да напишете в коментарите на коя друга игра искате да видите видео, също по колко време да ги правя видеята, колко дълги. Защото даже видях хора, които се оплакват, че съм твърде подробен, но
Окей, благодаря. Това мога да кажа. Надявам се видеото да ви е харесало. Може да се абонирате, да харесате, да напишете на коя игра искате. Предполагам, че ще е Fortnite. Че ще направя, понеже не се сещам за някаква такава, където е по-кратичка. Също ако искате, нали, на някоя игра, която вече съм направил видео, да, нали, тя, ако има някоя друга версия,